Браво! Благодарим ви и добър вечер! Как сте, Царево? За нас е огромно удоволствие да сме тук тая вечер с вас, да споделиме коледните празници. Благодарим за поканата на община Царево. Пък следващата песен е специално за написана, доколкото знам от поета Александър Петров, специално за град Царево. Казва се нашия град, може би знаете текста, ако го знаете, може да ни помагате. Да, това
Тия аплодисменти за вас. Супер пеете. Ще продължим да го правим заедно. Между другото, въобще текстът е писан много отдавна и въобще не става дума за Царево. Най-малкото, гледайки тази прекрасна коледна украса, той се възика за Мичурин, вика, става дума. Та прекрасна коледна украса и вие тук с нас опровергаваме това, че няма какво да се случи в този текст. Има много хубави неща, които се случват и се радвам, че се случват тук и днес с вас. Продължаваме напред с една песен, която се казва Телник. Отново няма право. Преди минута сякаш съм заспал. След пръстене лицето е лилаво. Закуската хляб и кашкавал. Таваят сутрин боци 300 души. Важното е, че пристигам цял. Забавките колегата ми пуши. Естествено, аз пак съм закъснял. За работа стабилно. Забравям всичко, даже любовта. Едно кафе в 10 много силно. И после пак така до вечерта. Говоря малко за си фрази. Моят панталон. Не помня кой, но някой беше казал, че службата е вторият ми дом. Будилно се, прибирам вкъщи право. Денят беше доста труден днес. Идем навън, лицето е лилаво. Да видам си часовникът за 6.
Следващата песен се казва "Циркът" и ние винаги се шегуваме, че ние сме един пътуващ цирк, който пристига в един малък град. Да, пътуващ. Все пак сме тръгнали 10 часа сутринта, нали? По музика на Борето Карадимчев, който има паметник в вашия град Страховко. Благодаря ви много. Следващата песен е една от последните, като успяхме да напишем с основателя и създателя на група Тангра, Константин Марков, Косио Марков, както го знаят всички. Той беше посетил на неговата съпруга Лора и се казва "Когато си до мен", пък ние винаги, когато я свирим след неговата загуба, преди 4 години, я посвещаваме на него. Песента се казва "Когато си до мен".
твоето лайка за това. Беше мъжки, да. Усмихна се и каза, аз съм тук за теб. Когато ти ми даваш сила, когато си на мен, аз следвам твоите стъпки. Когато си на мен, живота има смисъл. Когато си на мен, усещам твоята обич. Се изгубя в пътя си в нощта. Идваш и ми носиш твоята ярка светлина. И отделена си така ми се усмихваш. Казваш нещо, аз съм тук за теб. Когато си на мен, ти ми даваш сила. Когато си на мен, аз следвам твоите стъпки. Когато си на мен, живота има смисъл. Дори да си далеч, оставаш като мен. Аз съм част от теб и ти си част от мен. Когато си на мен, ти ми даваш сила. Когато си на мен, аз следвам твоите стъпки. Когато си на мен, живота има смисъл. Когато си на мен, усещам твоята обич. Когато си на мен, ти ми даваш сила. Когато си на мен, следвам твоите стъпки. Когато си на мен, живота има смисъл. Когато си на мен, усещам твоята Когато си на мен. Благодарим и памет на Косово. Следващата песен пък е памет на Чочо Влаовски. Дали ще е богатство? Неизменна част от легендата група Тангра. Аз имам честа и удоволствие да пея песни на Чочо, на Стенли. Следващата песен се казва Безсъние. Всичко беше истинско, страха, опора, очакването с блъсъка. А после кацна върху мислите и тръгнах по света на Амил кръста си. Като метал върху ревера си на времето оглеждах от високо всички улици.
успехите и се събуди гол от писъка на вятъра. Моторен шум потуваше в ехото с рокерите, тръгнали на някъде. С рокерите тръгнали на някъде. А топникът преди раздава чашата, къщата скореше се с неведици, които го се качаха от масите, че днес дори позема моменти и те са тук всякъде доверие. Започва да разпитва плахо хората, къде започва пътя към надеждата и свършва кръстопътя на умората. А топникът прегледа здраво чашата, в къщата скореше се с неведици, които се качаха от масите, че днес дори позема моменти. От тях се върни смехите и се събуди от писъка на вятъра. Моторища потъваше на хватата, с рокерите тръгнали на някъде. Благодарим ви много. Благодарим ви отново. На здраве и на новодошлите. Ами аз съм нямам скло, ама... Ще имаш. Да, да. А ще ни изпееш ли една песен, Дани, за Коледа? Нещо коледно. Just for you, а? На Мария Кери, знаеш ли не? Чегата на страна, това е Дани Ганчев, носителя на New Wave в България. Силни аплодисменти. Половината хора са фенове на New Wave. Да, после може да не пляскате. Още не съм изпял. Ще ни изпее едно парче, то сега ще повторя. Едно от последните на танк. Отново бягам своите следи, усмихвам се на всеки ден, но тежна ръка раздава и изява любов. Стискам надеждата от радия си отличен гол. Отново бягам своите следи, усмихвам се на всеки ден, но вечно ме не раздяла илюзия и път любов. Стискам надеждата от радия си отличен гол. Няма край. Да се върна до вися, който черно и бяло е за моя цвят. Ако пътища пазари, ще премина и дори всички срещи и раздели ще повторя преди своите следи. Своите следи. Да се върна в този свят, който черно и бяло
свят. Ако ти ще казали, ще премина всички срещи и раздели, ще повторя преди своите следи. Ще повторя преди и ще представя, ще премина и всички срещи и раздели, ще повторя преди своите следи. Иво Чуйков от гитара. Ако мога отначало да се върна в този свят, който черно и бяло е своят свят. Ако думи ще представя, ще премина и всички срещи и раздели, ще повторя преди своите следи. Продължаваме с една песен, която е единствената, която не е от нашия репертуар. Тя е на група Щурците преди много години. Не са толкова много. Щурците поканиха на юбилейния си концерт Тангра да направят един кавър. Дани направи следния аранжимент на една песен, която може да сте чували. Ако сте чували, ще съм много благодарен да пеете с нас. Закъснях или времето точно така. Дали аз закъснях или песен. Супер сте. Очуня като приказка, каквото да свърши се. Очуня като празничен звън. Аз не
срещнем спомени, скрити през рамото. Ще тръгнем по своя път сами. Ще се срещнем спомени, скрити през рамото. Ще тръгнем по своя сами. Благодаря ви, аплодисменти се за Кирчо Маричков, той ни слуша отгоре. Да, надявам се да не става дума за вашата ръка, защото тя напоследък е доста своенравна. Пожелавам това повече никога не се случва. Съпричастни сме с вас винаги. Знам, сега видях какво се случва на изхода на града, какви буквици има там, дървета и така. Следващата песен е една от най-емблематичните за група Тангра и може би ще е хубаво аз и вие да я направим заедно. Да пеем заедно. Казва се богатство, въпреки че всички знаят за каничката с кафе. За мен отдавна хората говорят, че вечно съм безпукната пара. Да не дава Господ. Но аз със всеки съм готов да споря. Дали това е най-важно на света? Живея на последния етаж. Къде точно? В една мазата, точно под звездите. Прозореца е моята врата. И аз вървя към тях и ги разпитвам. Дали сте време тук под звездите? Прозореца ще има светлина. Дали тогава пак ще слушат Beatles? И днешните поеми ще чета. Айде, Иво! One more time. И сега най-важното. Дали хазяйката ще идва на с какво? Виенска кифа с каничка кафе. И вместо да попита тя за найма, ще се усмихне. Спахте ли добре? И пак ли ще звучи невероятно за някой, ако някой пак твърди, че имам най-голямото богатство. Точно така, един прозорец и безброй звезди, че имам най-голямото богатство. Един прозорец и безброй звезди. Браво!
Тия аплодисменти са изцяло за вас. Аз не заслужавам хонорар за тази песен. Вече тем да се сгреем малко. Както вече казах, Дани Ганчев и соло китара Иво Чуйков.
Отново аплодисменти за вас, страхотни сте, Никола. Супер сте! Ама и доско парче ще ги спее. Сега си му бъди къпци. Тия до сега какви бяха? Гадаето си аз за мен питам, сигурно си ли не това мемо. Аз не съм му запушим си ушите, за след като съм и за малко сол. А да се не се даси, не да се и може да нагадаме събира, нагадаме и набера, направим и остава. Трабанта, повреда няма за авторитет, но сигурно в ресторанта на ванеския самолет. Долитаме осветно и луната, мирише на върви навън е май, късни на телевизора децата, жената ми деца се чай. Неделя, сега си неделя, и без си нужа, лоша вина, навяна се бира, навяна се бира, без да къде става Тази песен я свирим само в неделя, ама днес е по изключение. Благодаря ви! А сега е специален поздрав за вас, за всички тук. Между другото искам да похваля хората. Помолиха ме, ама наистина хората, които се грижат за нашето добро настроение, там на павилионите, на всички, които са замесени в тази организация на това прекрасно събитие. Следващата песен се казва "Бъди какъвто си, бъдете каквито сте, защото сте прекрасни". Благодаря ви!
This thing will never be. Веднага изучи. Бях цели 2 сезона кандидат студент, но не ми достигна бала с 1%. Започнах да работя синен в ресторант. Семейството възлехна квартален музикант. Веднъж едно момиче в мене спря очи. Усмихна се и вместо това изсирих ми. А тя ми каза: оле, ще бъдеш утре пет. Не снежна рокля, не ти рай съвет. Ще бъда утре пет. Не ти рай съвет. Ще бъда утре пет. Не ти рай съвет. Смутено и прошекнах вместо мене сон. Не е ли по-добре да чуем Rolling Stone? От някъде юрично ми отвърна не. И ми се усмихна: бъди добро момче. Вместо мене сон да чуем Rolling Stones. Вместо мене сон да чуем Rolling Stones. Постригам си косата без изис и шум. А след това от втория етаж на ЦУМ се купих нови дрехи съвсем по моя ръст. И метърче на рок-н-рол сложи кръст. Момичето ме срещна с поглед променен и сякаш си роднина на Пиер Карден. Костюмът ти е точно и добре стои, но по-добре да бъдеш такъв какъвто си. Всички! Бъди какъвто си. Бъди какъвто си. Шалаба! Бъди какъвто си. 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 Благодаря ви! Браво, Тангра! Браво и на вас! Страхотни сте! Именно! Оставям ви в ръцете на Дани Ганчев. Това е една негова композиция. Сигурно сте чували. Също може да е. Аз му се
теб, някой случайно ни запозна и ти, Джулиета, за име избра. Смутен, развълнуван, шегата прие, Ромео отвърна: ще бъда за теб. И сякаш почувства как с очите върна, не знам, може би. Разговаряхме после за много неща, за Ромео, Джулиета, за теб и за нас. И сърцата ни сякаш се набрани в едно, се докосваха си искрена чиста любов. Спомням си, всъщност помня до днес, как като в сън аз танцувах с теб. Неусетно и бързо настъпи часа, в който маската все свали се света. И тогава смъртен, развълнуван и плах, аз попитах: ще се срещаме